Скъпи приятелю, коме стай! В неподражаемия дух на нощни птици са и следващите новини от седмицата. Тази новина много ми хареса и реших да я споделя с теб. Италиански учител реши да пренебрегне обичайната домашна работа за учениците си за ваканцията и вместо това им раздаде списък със съвети за живота. Предаде BBC. Чезаре Реката, който преподава в гимназия в централния район на Италия, Лемарче, решил, че за възпитаниците му би било по-полезно да оползотворят свободното си време с не толкова академични занимания. Поне веднъж отидете и гледайте изгрева, гласи една от точките в списъка с 16 пункта, който се превърна в интернет-сензация. Другият съвет е да се разхождат край морето сутрин и да мислят за нещата, които обичат в живота. Танцувайте без свян, когато ви се прииска, защото лятото е танц и би било глупаво да не се включите в него, пише още учителят. Господин Ката не иска питомците му напълно да забравят училището и ги съветва да четат много и да използват всички нови термини, усвоени през изминалата година. Колкото повече неща можете да кажете, толкова повече неща можете да мислите, а колкото повече мислите, толкова по-свободни ставате, твърди той. Свободни, каквито са и моите гости днес. Развигор Попов е роден на 28 май през 40-та година в София. Завършва теоретичен факултет на консерваторията. Още като ученик и студент се увлича по джаза. Ръководи известните оркестри Мелоди и Стакато и група Старт. Първата му песен «Дама Пика» в изпълнение на Стефан Воронов печели втора награда на фестивала «Златни Орфей» през 61-та година. През 70-те Развигор създава редица шлагери, които изпълняват Мими Иванова и група Старт. 15 лалета, Вълкът и 7-те козлета, Вече свърши хубавото време, Зелената стара чешма, Хей момче. През 90-те работи като соло-пианист в клубове в България и в чужбина. Заедно с Мими основава детска синтезаторна школа. През 96-та на Златни Орфей му е присъдена и голямата награда за цялостен принос. А през 98-та сформира заедно с Георги Минчев група «Полезни изкопаеми». Тази година Развигор стана на 75. Мими Иванова е родена в Хисаря. Тя е една от най-популярните певици на българската забавна музика през 70-те, свързала по-голямата част от творческия си път с Развигор и група Старт. Завършва средното музикално училище в Пловдив и естрадния отдел на консерваторията в класа на Ирина Чмихова. Още като ученичка е солистка на естрадния състав към ДНА в Пловдив, а като студентка на оркестър София. За кратко е в една от първите формации на трио Обектив. В края на 70-те, като солистка на Стакато и Старт е обявена за най-популярната певица на България чрез анкета на радиопредаването «Музикална стълбица». И ми е изключително приятно да ги поканя тук тази вечер. Това е рожденникът Развигор Попов и Мими Иванова. Рожден ден. На теб. Да. На теб. Мерси, благодаря много.
много сериозна възраст, въобще не ви... Извинявайте, че така говорим, не ви личи, на нас пък не личи, нали това? Обаче сте все такива, същите сте млади, готини, аз чувство за хумор. Аз съм по-млада и по... по-не и по-готина, и по-не ми личи. Разбира се. И въпреки. Значи бавно остаряваме. Изобщо не остарявате, това е истината. Изобщо не остарявате. А въпросът е как се чувствате, нали? Чувстваме се както човек се чувства на тази възраст, по принцип. Но иначе зависи от това в какъв момент, е тук, например, в момента с вас като сме, се чувстваме доста по-млади. Поне чувстваме се ваши връзници. Добре. Много добре. Така, идеално. А някъде четох, че Вили Казасян ви е наричал, това е шега, ви е наричал Кирил и Методи. Да, той вярно ли нарича всички семейни дуети така. Така след ли? Това чух, че и Ритон така са били наричани, но да, то е нормално, защото където не види, види един и веднага и следва и другия там. Така че вероятно в този смисъл че Кирил сте и Методи. Да, да. Ама, да, да, заедно сте не само в живота, заедно сте и в работата. В този смисъл, че да. Да. Обратното. Заедно сме не само в работата, а и в живота. А и в живота. Ама това как се поддържа, това вероятно не е много леко. Нали, Искра, казва? Така ли ще започнем сега? Така с лош. Защо така се с лош? Защото аз мога дълго да го правя. Защо така се с лош? Как се издържа, а не как се поддържа. Ама защо сега? Не, то, Развигор казва, че ти си шефа в семейството. Ти казва, че той е шефа и че дава идеите, а пък другите му ги изпълняват. Не знам сега, това няма толкова голямо значение, но дори да приемем, че ти си така стоиш зад тази конструкция, вашето семейство. То така изглежда. А всъщност истината е, че шефът е той, нали? Между другото, съвсем скоро на неговия рожден ден той получи медал. Така. Да, медал за, как беше, за издържливост, за... за... Как се казваше? А, защото... не помня точно какво пишеш. Не помни, еми, така е, то, то, аз би го нарекла дълновидност, да. Кавалерство, благородство. Не, за издържливост, за, за дълго, дълго, дълго изтрайване, нещо от това. Беше дълго, не знам как. Аз не съм го видяла, просто мрази го този орден, дето му го дадоха медала и затова реших да не го гледам, а той пък го забравил. Как... Не, Развигор е такъв той. Той е лек характер, за разлика от моя малко по-такъв, малко по-експанзивен. То, той е близнаци. Двама души винаги се будят. А ти си? Аз съм Козирог. А ти си Козирог, точно да. Така. Най-непоносимите помежду си зоди. Но пък, знам ли... Може би и аз трябваше да получа такъв медал. За още по-издържлив. Козирог. Козирог, да. Но, но някога, значи, зависи кой близнак ще се събуди сутрин и как ще продължи, как ще бъде деня. Много, като бяхме по-млади, се будеше, най-често се будеше готиния. Он е усмихнат. Явно сега не. Абе сега е ти такъв много странно. Такъв... Зависи кой ме буди. Виждаш ли как издържаме? Ето това е. Това е чудесно. Повечето, които ни познаваш, най-че никой от нас няма се обиди на каквото и да било, каквото се каже. И така. Но... Самоиронизираме се, иронизираме се взаимно и така, така а издържаме. А как празнувахте празника този път? Защото 75, сериозно. В работа. Много, много бяхме натварени тия дни, просто около 24 май. Това е винаги нашия най-тежък период, защото работим с детска школа преди всичко. Да. Отдадени сме на тия деца, да. Много ги обичаме. Все така в училище Цанко Църковски ли се помещава? В читалище. В читалище Цанко Църковски ли се помещава? Да, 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 но още една школа направихме. Към театър Любен Гройс. Ти трябва да знаеш, да? Колеж Любен Гройс, там където се подготвят сериозни актьори. И направихме една... Детски театър. Театър на песента го нарекохме. Не, че е наш шихрумбан, просто видяхме от Русия нещо подобно. Какво е по-интересното в този театър на песента? Музиката е на Развигор. Правим песни конкретно за определена постановка и децата записваме ги в нашото студио. Т.е. те си имат някаква тяхна песничка и много по-лесно могат да се покажат на сцена и да ги видят родителите, нещо да реализираме, да покажем, защото всички тук знаете как се подготвят музиканти, които да покажеш на сцена. Пък сега всички са пошторели, децата веднага, едва ли не още в първата седмица и да бъдат, звезди. Да бъдат на сцена. Но ако трябва да ги учиш да свирят на инструмент, това, което правим в една от школите, много дълго време трябва да гристат лимончето
и най-малко година, година и половина, ако са добри, тогава горе-долу може да се покажат някъде, ако са усърдни. Ние на синтезатор и на пиано. И на пиано, разбира се. Обща музикална култура, но напоследък най-интересни са ни тия деца, които пеят. И ние ги учим да са, могат да импровизират акомпанимент, да си компанират на пиано. Да. Или на китара, или на какъвто и да е инструмент, което за мен е най-полезно и най-ценно. Разбира се. Когато един музикант, освен че пее, може и да се на пианото и да си свири да се провода. Някъде бях чела, че баща ти е бил втори диригент на хора на Александър Невски и да, че ти си отраснал в църквата там. И да, той, и то тогава първи диригент... Тоест, като говорим за деца и за възпитание, дори да не станат професионални музиканти, тези деца при всички случаи ще имат съвсем друг поглед към света, а пък и може да станат такива големи музиканти като вас. Много е важно къде си, къде растеш. Искат да станат още по-големи. Мечтите са им големи, така че да ноги спаднат да станат още по-големи музиканти от нас. Като много малък, много ме забавляваше, когато беседа ме качи най-горе на... където са големите и най-голямата камбана да, да удариме, то нищо не се чуваше, защото за да се удари тая камбана, няколко минути трябва да се засили това чука, което отдолу удря, за да може да я удари. Да. И то е толкова тежко и такова грамадно нещо. Но аз само си мръча така удрях. И тогава първи диригент пък беше голямия Добри Христов. Той е един от най-големите наши композитори. Особено на църковно-славянски такива песнопения. И баща ми имаше щастие да бъде негов ученик и негов заместник в Александър Невски, но това беше до време. Сега дойде време и за нашият специален поздрав за вас. Да видим как ще ви прозвучи тази легендарна песен в изпълнение на Вяра Пантелеева и Владо Михайлов. Страшен лук. Ау, но тук набирам. Ау, заключен дом. С хитрости псом ще вляза аз. Но косета на блага изманаха без страх. Скрит пълев свията сладки вълчия му глас. Вълча с печа тъка цели, гърлото проли. И заблея с кози трели. Кажва отвори. Кошво отвори. Мама, той е мама, но тя няма лапи черни. Мамо, бело снежа, добра нежа, ни сме бели. Хайде, вълчо! Ау, от глад обирам. Ау, до тук набирам. Предаване правим изненади на гостите си. Вашата първа изненада може би няма да е толкова изненадваща, но тук ще имаме градация. Моля ви да се опитате да познаете кои са те, те са двама, по въпросът, който ще ви зададат.
Кой е кръстника на триото и кое го вдъхнови да сложи такова име? И кое го вдъхнови да сложи такова име? Триото, доколкото съм чувала, е между представляват Мими, Роси Кирилова и Ваня Костова. Да, МВР. МВР. Трите букви на имената им, на малките им имена. Така Мими, отговаря той. М, В, Ваня и Р, Роси. Колко често Развигор разхожда каишката на кучето? Хайде сега. Хайде, пак се почва. Виждаш ли? Това е един такъв случай. Не можете ли да го скрият сега? Поне това работих си много интензивно на компютър и трябваше спешно да разхода куче, но главата ми бяха всички мисли там към нотите, към нещо там, което работя. А в този час знам, че в този куче се си разхождам кучето. Взех гришката и се обиколих два пъти. А ми гледам века кучето вкъщи. И като се върнах, тя ти къде беше, викам, разходих. Обаче, аз знае, че освен това той не се е върнал, след като казва, че два пъти го е разходил, значи той веднага долу е разбрал, че кучето го няма. Но не. Обаче е тръгнал да пуши около блока. А, защото аз тайно от нея пуша. Да, това е следващия ужас, който изживявам аз. И трябва да познаваме кой го задава този въпрос. Да, двата въпроса. Страхотна изненада. Сега първото ясно, че може би, че или Ваня, или Роси. Двете. Двете заедно. Нали двама са? Ми не, второто е мъж. Да не е внучката. Аха, окей. И той върви с... Той идва с Ваня, значи може би е роднина. Може би да, да. Не, не е близък роднина, да. А внучката... Внучката не идва ли? Не. Това са Ваня Костова и Боби. И Боби, ясно. Хора. От кога се познавате с тези двамата и какво можеш да кажеш в тяхна защита? Аз ги познавам много преди те да ме познават. Ми да, тя Ваня се иска да каже, че е много малка, да. Много мъд. Да, дори съм пяла песни от репертуара на Мими. Израснала си тяхното творчество. Любимото. Мими разказва в този случай за един концерт. Наскоро е бил той май, пред няколко години, когато един твой почитател идва с 15 лалета, просълзен, след концерт. Да. И какво ти казва? Ами той искаше да ми направи много голям комплимент. И преди това бяха пяли наистина много на гребена на вълната, много млади изпълнители, много модерни, харесвани, обичани. И така и аз с тях, като една... Така, да е добре ми на концерта. Аз така, представих се добре, да. Да, ще я да кажа както да е. И той стои до вратата, така с букета и в един момент доби кураж. И всъщност той повече на Развигор говореше, защото аз през това време и други хора, нали, бяха около мен, но казал е, абе, слушах сега тези младите, пяха, всичко хубаво, обаче старото си е старо. Така. Но пък и ние наистина сме вече много, няма да кажа другата дума, големи. Големи наистина, пеем от край време. Естествено, че те хората също помнят ни от... Това прекрасно. Да, три поколения предполагам, защо не? Бояне, ти кога ги чу за първи път? О, имаш ли спомен? Откакто се спомня, ги знам, да. Това е прекрасно, че са приятели, че през годините това приятелство е продължило. Да. За мен това е страхотно достойно, защото човек, като му се променя живота, променя му се пътя и приятелите имат тенденция да се отдалечават. Не. Той дори се беше нарочил една песен от репертуара на Мими, един ден да ѝ направи кавър-версия. И той, го постигна, да. И го направи. И я направи страхотно, защото получи голямата награда, нали? Баби, май да. Да, май да. За мен най-голямата награда е това, че ми позволихте да изпея тази песен. Ти изпя страхотно. Но ти ще изпееш и сега, нали? Ами, нека да кажа може на... Да, може. Нека да кажа на един конкурс, мой роден град Хисаря,
направиха конкурс, в който се, в един от разделите се пеят песни от мой репертуар, не само написани от Развигор, изобщо песни, които са станали популярни от мой репертуар. И точно това Боби направи и спя една песен прекрасно. И сега следващите години, когато... Трета година всъщност се провежда вече този конкурс, много, много хора е пеят, освен момичета и момчета, защото всъщност аз малко трудно ще изпеят момчета мои песни. И трудно намират такава песен, която да изпеят, но ето това е една от песните, които са много подходящи. Пролетта нещо ново обещава. Песента Аз мисля, че той избра най-подходящата песен от нашия репертуар. И сега като слушах текста, дори и аз не съм го изразила така като титулярна песента, не съм го изразила така както той. Просто не знам, Боби, покланям ти се. Много страхотно изпълнение. Аз не исках да копирам твоето изпълнение. Да. И различно е. Да, различно, много различно. Да, исках, много различно. Да вложа, нали... Малко нещо етно, от себе си. Прекрасно. Да. Направи, прекрасно етно, да. Разелениха се ливадите и цъфнаха цветята. Да. А този текст на Развигор, нямам представа дали знаете, че той пише повечето текстове на песните. И не само песни, които пяла Мими, ами за Кичка направих много песни. Бодурова, за... За Веско Маринов напоследък много, много приятни и хубави песни. За Трио Мевере. За Трио Мевере. За Трио Мевере. Тихна въпроса, това е Трио Мевере. Това се върши по-пусто дума хвара, да? Разкажете ни за вашето Трио Мевере, Ваня. Най-веселото. Много весело Трио, да. Много весело Трио. Весело е с името си, дето нашия кръстник не сложи такова име Мевере. Ама, но нищо общо няма с Министерството на вътрешните работи, с КДС и с такива работи. Но е смешно. И с Развигор също няма, нали, нещо общо, нищо е Развигор. Адреса на главно следствено управление е Развигор. Той е Развигор едно, то не е. Да. Той е различен. Всичко съвпада, ти това имаше предвид във въпроса си. Че всъщност да. Това е адреса на главно следствено управление. Ми да. Развигор едно. Всичко ми е ясно вече. Но това трио е, като казах, най-веселото. То лека по лека се разрасна в един момент и стана не трио, но някъде може би Октет с още, примерно, Боби се вля. Имаше много важни млади хора. И най-хубавото е, че винаги страхотна забава, когато сме заедно. Няма начин да не се смеем до спукване. Няма начин дълго да ни продължи репетицията. В предварителния разговор с Мими тя каза, нали знаеш как е с нашата професия, ние трябва винаги да сме усмихнати, винаги да сме изправени, но пък от друга страна, знаеш ли, това някак си променя и света ти. Че всъщност и ние предаваме на озобикалящия ни свят това, което ние излъчваме. Точно така, да. Така даже е, Ваня. И когато си много тъжен, ако си кажеш хубави неща, това по някакъв начин лека по лека, по-бързо и по-леко го преживяваш това тъжно. И все пак видяхме се наскоро на сцената на една сцена, много вълнуваща сцена. 25 години от падането на Берлинската стена празнувахме там. Да. И все пак, какво
към всички ви въпроса. Какво успяхме да свършим за тези 25 години и какво не успяхме? Успяхме да останем верни на себе си. Това е много важно. Много важно. Да. Това е най-важното всъщност. Да не направиш компромис. И сме все такива наивни. Не променихме себе си. Не се продадохте. Да. Не се продадохте, нали? Не се вярваме, че стане това, за което наистина от самото начало се събрахме и мечтаехме и направихме това, което зависи от нас. Точно така. Въпреки всички разочарования, огорчения и наистина тотално отчаяние в момента, ние пак станахме същите оптимисти, дето ти преди малко каза, защото ако не го правим това и не вярваме, на къде, какво ще се случи? Ние останахме верни на музиката. На това, което можем да пеем. На добрата музика, нали? Останахме верни на мелодията в песента. И на красивите текстове също. Красивите текстове. И на красиви, не само. Благодарение на мелодиците, да са живи и здрави композиторите мелодици, не ни беше трудно да останем верни на мелодията и на хубавата мелодия в песента. Да. Чувствате ли се понякога неразбрани? О, непрекъснато. Дори когато аз реша просто да... така, имам чувство, че хората не се усмихват напоследък, не схващат, ако решиш да се пошегуваш. И аз имам такова чувство, не знам. Не се радват по този начин. Струва им се, че е губене на време да се засмеете за нещо. Това много ме отчаява. Това просто ужасно ме мъчи, защото аз по принцип съм човек, който вечно ще намеря някаква така смехория в каквато и да е ситуация. Да. Дори ето това те крепи, де? Да, може би, но не намирам много ответно отношение. Смисъл, така няма често хората като че ли въобще не схващат това, което... Те го намират за точно както казвам, губене на време и някаква глезотия в този тежък момент, този тежък живот. И я ли оня ден, като отиде да си купаш баничка? Това ли направи? И отива... Вика, спри тук, искам една баничка, спря колата, тя слезе и после ми казва, отивам на жената и казвам, тази, която ще трябва да продаде баничките и това е работата. А няма други клиенти. И единствена мими в това пек, в това слънце, отиде и дайте ми казва една баничка. И казва, добър ден. И вика, она жена не... Те така ме гледа. Да, тя се скрила зад гишето. Добър ден, тя мълчи. Да. Не, то това сте го виждали, да. Просто виждали да не говорим пък въобще за тази учтивост и вежливост, задължителна и за усмивката на хората, които обслужват. Но ние сме на сцена, ние знаем, че за всеки човек в залата трябва да се борим и може би това ни е направило такива да... Стоици. Дори когато не... Да, и да се вечно усмихнат и вечно... Да търсиш одобрението на някого и да бъдеш добър и да бъдеш за пример. И това е много обременяващо, обаче вече сме такива. Ваня, ти кога се чувстваш неразбрана и кога се чувстваш истински щастлива? Аз знам, че такъв въпрос подвежда. Нали, човек може да почне. Но аз знам, че ви вълнува това, защото колкото повече света освирепява, става по-алчен и по-груб, толкова повече хората на изкуството, които занимават с такава духовна материя, се чувстват аутсайдери в него. Те няма как да не е. Те са чувствителни, не могат с лактите. Именно, не могат с лактите, не могат прегазвайки, не могат по този начин. Никога. Аз в това отношение съм доста благословена, защото нямам сериозен проблем с това дали съм разбрана или не съм разбрана. И това го дължа на моето семейство, на майка ми и на Боян. Майка ми беше човек, който изключително много ме разбираше и ме подкрепеше. И цени. Това е много важно. Още когато бях ученичка и имах проблеми в училище за това, че пея на различни места, главно в тоника, и нарушавам вечерния час. И ме наказваха много строго в училище. И майка ми казваше на директорките: Вие ще се срамувате един ден да я срещнете в пътя си. Не знаете, не дайте да тромозите. Не пречете! Защото тя ще стане голяма певица. Ми да. И аз после я питам: Ти откъде знаеш, че ще стана голяма певица? Сигурна ли си? Не. Питам, що говориш така? Ми как да те защитя? Да, точно така е. И по същия начин, Боян, много е тежко, когато един музикант е неразбран в дома си.
И е чудесно тогава, когато децата обичат музиката, която правим. Разбира се. И мисля, че в той го доказва, да се казва. Семейство Бояджиеви, аплодисменти за... Семейство Бояджиеви. Имаме представител. Това е доказателство, да. Когато децата се вдъхновяват от музиката на родителите си. Да, и то говори дори за една зрелост. Дори да изглеждат ретро, нали, с ретро вкус децата. А то винаги нямат неизбежно. То се остава за тях на сметка, ако са ретро. Обаче родителите са благословени, когато са подкрепени от децата си. И... Слава много, на Бога. Много точно казвам. Да. Ти какво ще добавиш децата? Още са малки децата. Добре, аз разбрах, че ще чуем една от песните на МВР тази вечер, тъй ли? Да, така? Що не? Да, приятелство се подарява. Ето. Ама, пак са негови думи. Ще имаме заместници явно. Който иска, може да се включи. Няма Роси. И от тях съдбата му зависи. Важна е за всеки. Първо любовта, без любов животът няма смисъл. Вярата ни дава сила за живот, сила да попълнат семената. С вярата устрява всеки чуден плод, който ще дротава ни земята. С любов и вяра пълен е светът, трябва ни една надежда само. Вярна дружба стара, труден кръстопът, нека е приятелството. Не можеш ти да купиш с пари, приятелството то се подарява. Не можеш ти да купиш с
аз не исках да свърши песента. Смейте се вие, смейте се. Това исках да ви кажа. Да. Смейте се, обаче, когато аз бях на вашите... не на вашите години, вие сте все пак малко по-големички, но когато бях в ученик в прогимназията, в гимназията, и тогава нямаше дискотеки, аз си правихме танцови забави в училище, в физкултурния салон. И нямаше кой да свири, свирихме ние музикантите от учениците, който може да свири. И един от любимите танци на комсомолците по това време беше буги-вугито. Буги-вуги, това е предтечата на рок-н-рола. Всъщност рок-н-рола произлиза буги, а буги-вугито произлиза от блуса, а блуса е чисто негърска музика, а тогава бехме, луди бяхме за буги-вуги. Особено когато трябваше да се танцува акробатически, нали? Комсомолеца фащаше комсомолката за ръката, премяташе през главата си. Не, да, не. След това изпод читала си я изваждаш и я предаваш на съседния комсомолец и така се разменяхме дами. Много добри танцори. И по този случай искам да ви изсвиря. Не, някога са били страхотни танцори. Да, акробатични танци. Но сега няма такова нещо. И едно такова буги-вуги, нали можеш? Да, разбира се. Как? Чудесни бяхте. С коя друга дама от българската поп-музика, освен с Мими, е правил цял албум? За албум? Става дума, не други неща. Цял албум. Евентуално за текст също. С трио МВР сме направили цял албум. Аз знам. Другата... Еми естествено, с кичка сме били. Ма не само албум, Тя, ако е тук, ще разкаже и други неща, които са правили, които... Тук е! Стигаме! Тази вечер, кичка! Вече
Добър вечер и на колегите. Добър вечер. Кажа и на мен да. Аз дойдох специално да ти разкажа на тебе какво друго сме правили, защото чух какво каза. Ние разбрахме, че той е написал специално за теб песен, когато ти си се обадила по телефона една вечер и си казала: много ми е мъчно за България. И той ти е написал песен, нали така? Точно така. Това е невероятно. Вие сте големи приятели. Това е песента от дома и аз даже сложих и малко повече творчество, защото той я виждаше по един начин и аз така се разчувствах, че тя стана просто невероятна песен и доколкото разбрах, на много фестивали на млади певци се пее тази песен. Мими ми казва, просто това е най-пеената песен. А това не е ли най-удовлетворяващо ти да направиш нещо, което не живее само сега, не живее само в днешния ден, ами други хора след те, по-млади, го взимат и го преработват и го харесват. Абсолютно, и го правят. Да. И най-удовлетворяващото всъщност е, когато човек не мисли какви проценти и какво ще вземе, а песните се пеят, защото в България какви проценти да вземеш. Ние сме една малка държава. Пазар е малък. Да. И има ли по-хубаво нещо от това? И младите хора, и песните, ние няма да сме живи, нали, ние няма да сме завинаги, искам да кажа. Но песни, има песни, които ще останат за дълго време. Да, да. И аз мисля, че изчали, песните така, на Развигор, написали, да? Повечето от песните твоите ще останат и след нас. Дай Боже. Дай Боже. Абсолютно. А, Кичка, като казваш, че ти е много мъчно за България, сега какво време от годината прекарваш? Там, какво тук и в какво ти предизвиква най-силно носталгията? Аз понеже знам какво е, макар и за кратко, съм усетила какво е това, когато вече абсолютно всичко, което ти се свързва с страната, с местата, с миризмите, с музиката, с хората, те кара да плачеш. Като си дойдеш тук, бързо ти минава. Да. По други причини. Дори напоследък, не само ти минава, но и си казваш какво правя тук. Ти знаеш, че аз съм безпределно искрена, но аз знам какво правя тук. Аз обичам родината си много. Знам, че съм обичана певица. Имам фенове, които идват. Ако не отида аз при тях в техния град, те идват там, където аз ще имам концерт. И съм страшно, безумно щастлива от този факт. Аз съм един човек, който е благословен. Да. Защото има ли по-хубаво нещо от това? Да направиш нещо за тези, които те обичат. Да. Ето това остава да е всъщност с вашата работа. Говорейки си какво те кара да си изправен и усмихнат всяка сутрин. Ето това. Че правите нещо, и аз за моя голяма радост имам за приятели Мими и Развигор. Мими ми го пусна за малко. Да. За албум. Да. Има предвид. Да. Обаче след това научих, че друг... както да... Какво научи? Не, както ами да... Ами ти го кажи. Кое? Ами то не е само албум. Просто какво? Повече да, от... Имам песни повече от един албум. О, да. Ние просто направихме... Не, аз имах предвид, когато бяхте в Димитровград. Да? Да. И ти ми каза да не спа с него, защото хърка. Да. Обаче... Да. Обаче аз не съм чула да хърка. Да. Дори от другата стая. Не, това е ситком. И от другата стая не се чуваше. Така че ние си изкарахме страхотно. Страхотно. Не, това не остава. Ние просто... Това е, да. А как? Кога се сприятелихте? От кога се познавате? Всъщност... Зорница ни сприятели. Да, Зорница ни запозна. Тя ни запозна, без да ни сприятеля. И веднъж от моите първи, защото аз 3 години не бях се прибирала в България, значи било много отдавна, 90-те години, когато снимахме, за БНТ снимахме някакво шоу. И Мими ме видя и се зарадва, че за разлика от някои, примерно, които не се радва толкова много, като ме видят. Да, не, тя се зарадва, как се радвам, че те виждам. И в един момент така ме хвана и казва: искаш ли Развигор да бъде? Зорница беше починала. Искаш ли Развигор да бъде Зорница за тебе? Аз знам, че тя много страда, че те бяха много близки с Зорница преди да се отиде. Да. И тя просто беше съкрушена. Страхотни хора. Ето това казвам. Тогава се смеехме, забавлявахме се.
Днес си друго яче беше. Друго яче се смеехме и се веселяхме. Е, сега пораснахме. Не, хората искаме около нас са различни. Може би, шегувам се. Сега да пак нещо да завърта. Да. Въпреки всичко, аз твърдя, че хора, които се занимават с тази професия, те по някакъв начин са били от слънчевата страна на живота. И са се научили да се забавляват, дори когато то им се налага. Случват се разни неща в живота им, драми. Те трябва да излязат на сцената и да бъдат отново тези клоуни. Тей. Обаче, но това съвсем не си значи. Са приели този, това чувство да се забавляваш и да разтоварваш, защото няма друг начин. Да. Но пак това казвам, ние сме... Абе, хората на музиката, на изкуството, те са други. Те са малко като циганите. Да. Винаги ще намерят така в цялата гадна ситуация. Те ще успеят да излязат. Това е въпрос на възглед, да. Да. Това е въпрос на характер. Това е прекрасно, че сте такива. Да. Аз разбрах, че Кичка ще направи един специален поздрав за Развигор днес. Последният ти хит. Да. Историята на тази песен е, че... че мимим... Голяма история. Точно миналата година преди... Не, ние няма да се впускаме в подробности, защото аз не желая повече да коментирам негативни неща, но историята на тази песен е, че Мими ми каза, че има няколко песни, да отида да си избера една песен. И аз избрах една песен, която те не очакваха, че ще се получи така, защото аз я обърнах малко с краката нагоре и надолу. И стана една прекрасна песен и те после я харесаха, нали така? Да. Но... Да. И сега искам да изпея специално за Разви. Happy birthday to you. Но не е това песен. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Razvi. Happy birthday to you. Но не това е песента, за която не ставаше това, въпрос. Не това, да, тя му е приятна. Да. Дай ми твоята ръка и не питай до кога ще бодуваме така. Мигат хиляди звезди, цяла нощ до мен бъди. Морето тъй блести. Аз отново ще попитам любопитната луна. Тази луна пътека може ли с тебе да ни заведе? Там, там на морето, там, там е където приказна е нощта. За малко, за малко. Така. Това море, какви ви прави хората там на това море? Кога ще имаш концерт в България? На 15 август в Летния театър в Созопол. Тази година пропускам бургаската сцена, защото вече повече от 10 години имам всяка година концерт там. Но на 15 август ще бъда в Созопол, така че ще се радвам и ще изпея тази прекрасна песен. Специално. Да, специално, защото наистина аз страшно много я харесвам. Имаме и още един... Кой ви запозна вас двамата? Кой ви запозна вас двамата? А! Андро? Андро, да. Андро, да не Андро? Да. Да. А, така. Астор. Астор? О, приятно. Не, той ваше спеца. Един голям магиосник. Добър вечер! Добър вечер!
Четохме, че и сме знаем, че всъщност ти си ги запознал. Ти си ги, си искам да ги питам дали ми засърдат. Да. И кой повече. Много се нервя на това, да знаеш. Що? Нервиш се. Да. Дето ги запознах. Дето ме запознах. Обаче, после пък сватбата ви била в Русе, нали така? Да. Да стига тия хубави песни. И то съвсем случайно сте минали оттам буквално. Искали сте да, били, да бъде в пълен, така, съвсем да разберат анонимно, хората, да не разберат. Да. Тихо, обаче пък то се разбрало. Да. Станала голяма шуботевица, голяма сватба. Да, винаги човек едно си мисли, то става, то става друго. Да, да, така че целият град разбра, че още един град, че още си един следващ в продължение на 24 часа. Не, в същия ден имахме два концерта, дневно и вечерно, като на днем... И кога успяхте да се ожените тогава? На обед. На обед. Между двата концерта. И на дневното вместо букети носеха чишета и дамаджани и казваха горчиво. И ние първия концерт до средата го помним, но там тази втория концерт въобще и до този момент, като отидем в това Брегово, където беше случая. Вятово. И хората ни припомнят, ние викаме, нищо не помня. Ама и те не знаят дали са били един или два концерта. Тоест и те самите хора, които са концерта. Не, не помня, може да сме направили два. Кой знае, но беше ужасно. Да, да, това бяха обаче... Да, много... Астор, какви са... Вие сте приятели до ден днешен, което, нали, говори за голямото благородство и твое, и на Развигор. Той е по-благороден. Да, да не е само лицемерие. Не. По-благороден. Това никога не съм го правил. Не е много гадно. Лицемерие. Брат ми, усещаш ли такова нещо в мен? Лицемерие. Не. Ви са съперници, брат, не са приятели. Ти ми така се прави. Така се прави. Да, да. Ние после зад гърба друго. Това е предвид, но аз за пред сега хората... тук е телевизията, нали? Да, да, да. Телевизора отпред. Да, няма да гледат поне. Да. Да. Не, извън шегата, това, че толкова години сте приятели, сте заедно, ето снимка ми, сега, то няма причина да не сме. Развигор, да. Ти си до него, в смисъл винаги сте ми, празнували. Той каза, ако Астор не дойде, няма да правим рождение. Точно така. Да. И аз си оставих работата и отидох. Не, хубаво е, шегуваме се, закачаме се. Няма да забравя, единия и рожден ден беше при мене. Аз нещо на сцената правя и като свършвам вече някоя шоуто... Някоя магия. Като свършвам шоуто, викам, Развигоре, изчезвай, че идвам при Мадам. Да, да. Е, такива неща, които... Всички... Андро е един великолепен човек. Няма как да, няма как да, не го харесва Развигор или пък Развигор него. Къде ще ходи? Никаква причина, да. Няма как. Винаги, когато се появиш, понеже си истински магиосник и аз някакси много искам да те попитам, защо е важно да човек да вярва в чудеса? Хората имат нужда от чудо и ние им го даваме. Чувстват се всички хора, от най-малкия, от най-елементарния до професор с три висши образование, по един и същи начин мислят, по един и същи начин се радват. Много са учудени и така нататък. И най-важното, че всички искат да разберат как става много. Да, да. Аз бих казала за Андро, че ние сме работили в Лос-Анджелес заедно. Да. Така че той не само учудваше българската публика, но да, и там ги правише crazy, както се казва. Нали така? Да. Порта фатен. Той е много обаятелен, много лъже. Не, толкова ви се радвам на приятелството, лъже, наистина. И аз дори помня къде е пушалната на зала България. Да, зала България. Да. Добре, друг въпрос към всички ви. В днешно време обезверен човека тук в България, по нашите места няма надежда. И много хора се занимават, ходят при разни врачки, при разни гадателки. Ето един истински магиосник да попитам. Натискаш ме по мазола. Няма такива работи. Добре, никой не го може да каже какво ще се случи утре. Така ли? Няма ли едно вселенско познание, до което всички имаме доста? Те нямат друга работа горе, сега да се занимават. Утре ти да си купиш чанта, тя лека кола, тя самолет. Защо е нужно това да се нагласи горе? То всичко не, че не могат, примерно, ако искат да скарат една държава с друга. Да. Ма на толкова милиарди народ, един по един, ти сега им направи, какво ще им се случва утре. Да. Абсурд. И ми е много интересно, ето някои си обаждат и питат утре аз дали ще се оженя. Аз мисля, че аз вярвам в четенето на мисли. Това е друго. Да, това е друго. Тоест, ти като отидеш... Всъщност, великата баба Ванга, тя владееше телепатията до съвършенство. Тя дори тя не знаеше точно как става, но тя може да ти прочита мисълта. Тя имаше един израз. Дадено ми е да знам.
И всъщност, това, е много това, което теза. Ти мислиш в момента, това или еди кой си, да, тя го усеща. Да, велики учени казват, че в бъдеще, за съжаление няма да го видим, след 30-40 години, няма да имаме нужда от телефони, от GSM-и. Мисля си за теб, ти ми отговаряш и вече. Утре се виждаме. Не, имаме такава връзка, защото работим заедно вече. Аз за баба Ванга специално не мога да включа в този, нали, така да кажа, отбор на гледачките. За мен тя е нещо много по-съвършено, но по принцип, защото толкова много има в България, така съм чувала, че мисля, че повече е телепатия. В твоята работа има ли телепатия? Има, но тя е с магия направена. Истинска магия. Много и вярват, много го харесват. Да покажа ли? Аз вярвам в вълшебниците и в чудесата. Покажи ми. Веднага ще повярвам на всичко. Аз на рождения ден го учих как да го правя. Една малка кърпичка. Ма трябва той да го направи тогава. Той е като мен. Там си го учи. Чакай, че аз забравих кое къде съм сложила. Една картичка. Ти ли си да, макарон? Това аз няма как да го знам, да. Това е си една магическа пръчка. Нещо да има, за да ви отвличам вниманието. Аз забравих да ви кажа да внимавате добре и не забравяйте, че колкото повече внимавате, по-малко ще виждате. Но вие си внимавайте. Ето, с всички пръсти. Не, без ръкави на половин метър от тебе. Да. Просто не е истина. Сега, извиняй. Казах ли ти какъв лъжльо е? Ето, виж сега. Ай, супер талантлив човек. Да. Ох, лошо ми стана, чакай. Що? Ми не знам, вълнувам се. Когато някой умее нещо до съвършенство, се вълнувам винаги. Не се поддавай. Ето, аз съм до него, скъпи ми. Аз съм до него. Боже господи! Да, да, всичко виждаме уж, нали? Виждаш? Нищо не виждам. Чак ли се поставя? Виждаш, нищо не виждаш. Ето го. Да. О, мечте! Да, браво. Каква степен от твоята работа е вяра? Аз продължавам по това, защото е много ни липса в днешно време вяра, надежда, любов, ей, такива работи. И като имаме такива гости, не може да човек да не се вдъхнови. Има, ти самия вярваш ли? В какво да вярвам? В чудеса? В много работи. В магия? Не разчитам на чудеса. Не разчиташ на чудеса. Защото ако разчитам, отдавна да сме изтървали края. Трябва ти да го направиш. От баща си съм запомнил, помогни си сам да ти помогне и Господ. Да. Не можеш да стоиш да чакаш. Той имаше един вид. Един казал, Господ ме обича, ще ми даде някакви пари, тук съм закъсал много. И се молил и накрая се чува глас отгоре. Ма пусни един фиш, бе, да не ти ги нося за купа. Точно за това. И ми същото. Тук също става дума някакси трябва, за това. Трябва да се... Да, вярата е много важно нещо. Вярата в доброто, нали? От един много мъдър човек знам нещо. Ако загубиш пари, нищо не си загубил. Ако загубиш здраве, нещо си загубил. Но ако загубиш вяра, всичко си загубил. Много хубаво. Точно да. Така. И то е така. Така. Ти не вярваш ли в какво да говорим вече? Да. Да, какво да... Говорим и не само религиозната вяра, вяра в доброто. Не само религиозно, разбира се. Вяра в справедливостта. А колко е по-лесно да правиш само добро, пък остави да се оправя по-нататък то само. Точно както така. Правите вие? Мъдрец. Браво. Данкшо. За съжаление, повечето от нас си мислят, че са прави. И повечето от нас си мислят, че правят добро. Аз мисля, че всички ние грешим. И най-доброто всъщност е да признаваме, че грешим и да си правим една равносметка от време на време. И много хубаво нещо е да правиш жестове също. Дори, нали така, някой... Най-малкият жест пак е добре. Да. Да. Някак си се чувстваш по-възвишен, когато правиш жестове. Без да се почувстваш, помагаш на някой друг. Много е важно да се помага на другите, да. Съмняваш ли се, че това, което имам в мен е специално? Не се съмнявам ни най-малко, сигурно може съм. Може ли пръстена? Що рискуваш? Внимавай! Забравих да кажа, че за последен път го виждаш. Гледай, много внимателно гледай. Това няма да ти помогне, но ти си гледай. Ето, това е тук. Да.
Айде, край. И накрая, пред милиони зрители, връщам ти пръстен. Хубаво е на пръста ми да се озове сега. Днеска 20 пръстена вече. А, добре, значи. Благодаря. Много здраве ще носи. Благодаря много. Аз искам да пожелая от цялото си сърце на моите скъпи приятели да бъдат здрави, да продължават все така да не спират, да учат децата, да творят, да пишат хубави песни и аз ще се радвам много да изпея още нови песни. Благодарим ти за пожеланието и ние ще се радваме много да все така се виждаме по хубави поводи, да пееш и ние да си, да си пееме песните. Да. Отиде си един ваш приятел. Последната песен, която ще чуем днес, е прекрасна. Тя в оригинал беше изпълнение на Мими и него, Борис Годжунов. Отиде си един прекрасен приятел, прекрасен човек, великолепен певец с още по-великолепен глас. Обаче, като казах отиде си, той толкова много неща е оставил, че грехота е да кажем, че си отишъл. То всичко си е тук и ние ето сега ще изпеем това, което е оставил. Едно от многото неща хубави, които е оставил. И той, надяваме се, ще ви чуе. Да слуша. Аз съм сигурна, че той вече се е присъединил към оня хор, на автора на песента Борис Карадинчев. Там са вероятно и Паша, и Мария Найкова. Боян. Боян. Така че вероятно всички пеят вече там. Хора и улици, град като град, тръгваме някъде после назад. Тръгваме някъде път като път. Искали питане на нашите света. Пориви, полети без имена. Младост е нашата главна вина. Хора и улици, ден като ден. Погледи, срещна ти миг откровен. Обичаме те, Боре.